Чудесата на Корана. Намаляването на краищата на земята. Намаляването на краищата на земята. Нима не виждат, че ние се обръщаме към земята и я намаляваме от краищата й? Нима не виждат, че ние стесняваме земята по нейните краища? В тези два аета от свещения Коран се говори за това, че земята намалява от нейните краища. Но наистина ли земята намалява от краищата си? Какво може да означава това намаляване? Какво казват учените по този въпрос? Според данните на НАСА, радиусът на Земята при екватора е 6378,5 км, докато радиусът при полюсите е 6357 км. Това е разлика от приблизително 0,3%. С изразите «намаляваме от краищата й» и «изтесняваме земята по нейните краища», в аетите от Корана се посочва сплескаността на земята при полюсите. Освен това обръщаме внимание на следното. В аетите е използван изразът «намаляваме» вместо «намалихме». От това разбираме, че процесът на намаляване все още продължава. Ако в аета беше използвано «намалихме», щяхме да разберем, че Земята е била създадена в сегашната си форма още от първия ден. Изразът «намаляваме» обаче описва един процес на формиране. Това означава, че намаляването все още продължава. Двете точки, изведени от този аят на Корана, напълно съответстват на научните открития относно сътворението на Земята. Земята е намаляла от краищата си. Наистина Земята е сплескана при полюсите и поизпъкнала при екватора. Това намаляване, както се посочва в аетите, все още продължава. Земята в началото на своето формиране е била различна от сегашната си форма. С течение на времето, в резултат на процес, краищата й са намалели. Това се е случило в резултат на въртеенето на Земята около оста й. Тези изводи от аетите на Корана напълно съответстват на научните данни. В аетите се посочват и други научни истини. Една от тях е, че с въртеенето на Земята около оста й тя губи малко количество материя. Изразите «намаляваме» и «намаляваме от краищата» и в аетите се отнасят до тази загуба на материя. Учените потвърдиха това указание в Корана, като признаха, че Земята губи малко количество материя от околността си. Същевременно тези аети сочат и към намаляването на земните суши. Учените от Института по космически науки, Годард на НАСА, базиран в Манхатън, откриха, че с топеенето на ледовете при полюсите нивото на морските води се повишава. Увеличаващото се количество вода покрива все повече суши. С увеличаването на водната площ, общата площ на сушата намалява. Така че изразите «намаляваме» и «намаляваме от краищата» и в аетите посочват и това явление – заливането на сушите и намаляването на земната повърхност. Нека се замислим върху следното. Възможно ли е хората от епохата на пророка Мухамед, салялаху алейхи веселем, да са знаели за научните истини, посочени в тези аети? Дори и днес, ако попитате хора, които не се занимават сериозно с физика, дали въртящо се около оста си тяло ще се сплеска при полюсите, намаляват ли земните суши, ще видите, че няма да получите отговор. Тази информация дори и днес е известна само на онези, които се занимават специално с физика или с формирането на Земята. Тогава как можем да обясним наличието на тази информация в Корана, който е ниспослан преди 14 века? Ако предположим, че тази книга е написана от човек, който не знае да чете и пише, как ще обясним тези научни истини?
Може ли този човек сам да е открил тези научни факти, които бяха открити едва в нашата епоха? Ако това е невъзможно, а то е невъзможно, остава само един извод. Коранът е книга на Аллах. В епоха, когато нападките срещу исляма, особено срещу Корана и пророка, се увеличават, разкриването на научните чудеса на Корана е помощ и подкрепа от Аллах за вярващите. Това са чудесата на Корана. Днес тайните на космоса и Земята стават все по-ясни, което прави изкуството на Аллах и чудесните изрази на Корана още по-разбираеми. Да, Коранът чете Вселената за тези, които могат да слушат.